Критична маса е събитие, което се провежда всеки 7-5 месеца. Събираме се на головите, 7 часа, тръгваме 7:30, за това стоим половин час, за да съберем точка. Караме по някакъв маршрут, който решаваме. В случая Иво го е предложил маршрута в събитието. Маршрута е следния. Тук тръгваме надолу по към Раковска, за да видим новата връзка с Раковска, която направиха на тротуар май. Не, до тротуар. До тротуар ли? И караме по Раковска до Дундуков. Дундуков забиваме надясно към парка Заимов. Караме до парка Заимов, там минаваме през него до велолета на канала Евлой Георгиев. Там естествено не се качваме на велолед, защото е отвратително. Всеки, който кара по тази велолед, знае каква е. И този път, в смисъл всеки път караме по нея, този път решихме, т.е. Иво предложи да не си го причиняваме и да минем пътното платно най-вдясно, така малко в нарушение на закона. Но да, така в протест на тази безумна велолея. После минаваме по графа, за да видим, че вече е позволен. Да. Вече минаваме надясно по графа, по това новото разрешено там по трамвайната линия може да караме по графа. Преди я лабим вляво, за да излеземе на безумието на... По княз Борис Първи. Да. Да. За това, за контрафлоу, да, където се опитаха да го направят. И по Боголяпки и Скобелев се връщаме на НДК. Така. Караме в група. Когато някой изостава, по принцип, ако някой е по-бавен, е най-добре да се движи най-отпред в групата, за да чува темпо, така да се каже. Аз ще водя групата. Мога да ме познаете по корема и по оранжевата тениска. Не изпреварвате водача. Отзад, кой ще отзад? Адаш е отзад. Адаш е с оранжевата тениска и с бялата и с... Да, с... жилетката. И с бялата бандана на главата. Той е отзад. Децата са по-отпред, какво бъдат? Да, децата да са отпред. Да, децата по-добре да са отпред. Зад теб? Да, зад мен, зад водача. Ако съответно някъде по средата ни спре някой сутопар, спираме да изчакаме втората част от групата и така. Движим се плътно вдясно на пътното платно, където няма велолея, където има велолея, се изреждаме така. Доста сериозна групичка сме, браво, супер, много се радвам. Събираме се голяма група, се събираме на велолеите и така. Звънкаме с звънците, шумни сме, усмихнати сме на някои места и от или ще спираш? Аз ще или някой друг ще спира движението, ако се налага така автомобилното движение там, където не е регулирано с светофар. Например, за да се изтеглим да не се накъсваме. И така, да, пак казвам, най-важното е да не се накъсваме колоната. И така. Айде. Айде на педали. Стана време. Айде да тръгваме. Синк, 1, 2, 3. А така. Не мога да си синхронизирам после кадрите. Синхронизирам се. По алеята ли? Ай, по алеята. Лудница, знам. Еми, трябва ни видят. Тръгваме, да. Еми, добре, айде. Окей. Айде! Минавай. Запирай хората. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15,
Аз съм на плаващ график. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Е, близо 50 човека сме. Добре, после. Забави малко. Че на НДК се покъсахме. Тук идеята е, че минаваш през болницата веднага в дясно. А не в насрещното. Аз искам да мина в насрещното, за да снимам. Защото там на другото кръстовище ще стане мазало. Защото сме на два пешеходни. Е, тук в дясно имаш велопътека. Да, и там имаш велолента. Да, да, трябва да се съберем. Аз ще мина отсреща.
Мръднете по-надолу. Давай бавно. Бавничко обаче. А? Почти минах. Последно такова. Бавничко напред. Че направихме бати за дръстовите. Давай, давай. Бавничко напред.
Как беше лафа? Влачим се като Вело 6. А, обаче Митко вика, че си да се били с казава. Е, видите се 6 км. 5.4, 5.2, 5.0, оп! Я не било толкова тесно, ещо? Те били съвсем меки, гледай. Ами меки са това, бе. Бас. Гледайте, правя сега дърводелска, да видиш, че ли ще е меки. Аз бих сложил е така тръба. А, така. Човек, ей! Това стара сандвич. Кое? Да, само това ми трябва да има. Не, бе, да ме ходиш. Ама как ви нацелих точно на последния момент? Как сме? Ясно така. Чисто бебе и на тебе. Мерси, мерси. Как сме, Силве? Можеш ли да си да стигнеш? Ще стегна някоя връзка, не искам да пада в пирамата. Да. Много специална каляска сте. Сега Да. Возиш ли го? Еми още не. Скоро. А що ги пускате? С предимство сме, с предимство сме да се оправят. Трябва ни смяна на маршрут. Без Вело алей. Трилентови булеварди, само че се движиме като... Видя ли хората с Ремаркен? Да. Видя ли дете имаше ли вътре или бира? Та бират по тия дупки. Детето нищо няма, нали? Може да има дете и да държи бирата, така да... Гимбъл. Айде! Да не ги стресна така. Задръстваме. Има баяха, бе? Еми, над 50 човека сме днес. Който се отпадне, бе? А, да, със сигурност. Стои вдясно и го пазим. На Дундуков, да. Дундуков вдясно. Да. През Дундуков. После на Заимов. Надясно и към Заимов. Е там през Заимов и ще излеземе на канала. Да. Е, от канала стигаме до графа и минаваме по трамвайните линии, защото вече е отворено, да ни видят и там. Да, по Евлоги и после по графа. Добре. Айде!
мисля, че ще мине по-бързо така. Но нямам обвържи. Оп. Давай. Аз само помагам. Давай. Няма. Изпираме. Чакаме малко. По-късно ще се чуем. Звъни на майка. Звъни, че карам. Силно казано карам. Аз знам, че има проблем с зелите пъти, че е да. Добре, да движим се в полиция. Да, по-малко. Към 60 човека, може и малко повече да са. Да. Хайде! Ай, там някъде след пряката мога да спрем да изчакам. Ще няма минаме всички със сигурност. Задната камера работи ли? Да. Ама малко надолу сочи, ама какво се прави? А то нали има такива заседалки да се прави? Сто път така я сложих, набързо. Аз с какво го опросим? Това е девятка, това отзад е Hero, само 2018. Да, малко по-слабичко. Тя ми е беше първата камера. Спирам. Да, аз взех 5-6 модела, да видя кое ще ми хареса и кое силно свети. И така. И това е от китайците. За малко да падне. Горе-долу. Май преоценено. Мерси. Слабва ли са тези стойки? Не, аз си завъртях, за да снимам малко по-добре. Тя може и нагоре и надолу. А после камерата си обръща сама видеото. Вичита надолу. Заради ъгъла на снима. Е, така трябва. Ще не достигаш. А, да, съм лесен. Давай! Тръгнахме.
Ами аз само второ съм виждал, има и Мишелин. Май. Айде! Thank you.
мога да се прибутам по-напред. Мерси много. А даш? Да влезем в парка отгоре. Откъде отгоре? Е, там, преди ония светофар, да. Тук сбиваме в дясно и там преди светофара директно влизаме в парка. И ако искаш... Айде! Не, само трамвай, да. И викам на някой от фонтаните си направим едно кръгче, така 5-6 вратки да се събереме на клуб. Аз първия път, като нямаше, го правих и беше забавно. Да. Затова ти казвам тук да минем към парка. Да. Няма, коли направо се изнасяме. Адаш е тука. Мога тръгвам. Айде! Не чувам! А, е, по-надолу, по-надолу. Е, тук на широк. Точно тук. Нещо стана. Какво стана? Какво стана? Не знам. Стоп!
последен на водопой или? Там, там на предния си отпор да ли минем? Да, да, еми той е последен, значи... Той ще му... Иво, айде да си дам моето колело, за твоето аз да му... Ей, това е колело. Нека трябваше. Какво му е на това? Това е Мерида, бе. Това съм бил в Родопите. Нали ми помниш балканчето? Продаваше го. Там ще бих готово пълния, пълния върху приварата. Да, умия ли това? Да, преди да прегледате, това малко, дай да! Аз съм последен в момента. Цяла група сме, да.
Събрахме се. Пресичаме ли или по тротуара? Какво? Това също как да го направим. Ну, давай пресичаме. Ако спрем движението, трябва да спрем от двете страни. Еми добре. Има ли още някой, който да... Ай сега ще се хвана някой. Ела, ела сме. Ела, да. Застани пред кафявата кола. Пред кафявата и заблокирай лентата. Давай! Не, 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 там, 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 у най-лента. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Много специални се чувствам. Е, как? Давай, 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 по-бързо, по-бързо. Правим задръстване. Мерси! Мерси! Дай, Даш! Дай в групата! Ние сме два пъти преди от всяка позадъчно. А ти си с дебели губи, какво? Ама задъчно капване е така. Давай! Какво е на задната капване? Уста не е кого! Модните! Е, моята да не е някаква яка. Е, да, бе. Не, бе, че трябваше да се занимавам да отварям другата и викам, дай тая поне е рециклирана. Ами е първото нещо, което купувам до колело. Ами от първия кръв. Ай, много легендарна кръв. Ай, колко километри измеряваме. Какво да им затявам, бе? Я гледай как се въртат. Хеликоптер. Чакаме след зелено, бе. Айде! Бира няма ли, бе? Няма. Не караме по Бела алеята в протест заради лошото и качество П-образните пресичания. Минете в дясно! Айде! Не, не караме по Бела алеята заради протест, защото тези П-образни пресичания, които трябва да ги правиме, не ги оправят от 12 години. Затова протестираме и си взимаме платното, да не правиме глупости. Аз тебе отдавна не съм те виждал по градски събития. И може би не ме помниш, ама аз те помня преди 10 години и идваш на критични маси. Да, у мен ще отзава много работа и нямам много време, но сега ще купим заедно. С малкият така, да.
Мала малък след 4-5 години. Най-рано. Аз вече ще върти. Да, задължително. И да, всеки ден си ходя. Наново. Това мога да кажа. Само като валя там първия ден не ходя. Не, вчера, завчера. Ама се предсаках, че то спря и може да отиде. Е? Карам не още на първи. Значи сега там гледам велолико, където се направи. Не е лошо, но... Това ще ли между Южен да е друг? Те са свалили 50 метра от нея. Там най-неприятната част, до подлез. Само това са свалили, надолу до НДК не са свалили. Я чакам отдавна и там да го свалят. Да, точно е много. Там с хората става... Там става ужасно. Айде! Ох, с това айде ще прегръка. Ама хората не гледат, като са група и... Интересно място. Ако имаш въпроси, пиши коментари, аз си записвам всички въпроси и някой ден успявам да стигне да отговарям на някой. В смисъл... Сериозно? Аз много си го мразя. И имам проблеми с дикцията. И се опитвам постоянно да мисля да не ги правя тези проблеми с дикцията. И почвам да пълтеча, някои неща ги казвам по 100 пъти, докато ми се получи. Не, да, аз си купих колело от месец, иначе като съм време, толкова от километра си си ме отдохава. Супер. Защото гледа ли това е място? От уроците или? Да, от уроците. Беше ми страх да карам изобщо от София. А да, моята жена да. Също е страх само да кара. Ето, точно това трябва да свикнеш как да реагираш в трафика. Минете дясна лента! Дясна лента, моля! Ну, да, свикнеш ли с трафика и че не всеки се опитва да те убие. Да, може би всеки третия, но... Да. Принципно градските са доста удобни, нали, с тази изправената... Да, обаче всички бордюри, шахти и дупки... Мен ми липсва, защото на старото имат пружина и на задната гума. И да, въобще не ме притесняха дупките.
Май всички минах. А, не. Не. Не сме всички. Чакай. Моя грешка. Абе, беше много маля групата. Те явно са отзад, да, ама не ги видях. Явно някой се вклинил в групата. Те 3-4 ма минаха настрани и напуснаха, ама... Добре, малко по-напред да мръднем, да не пречим на автобуса. Тук можеше да се съберем и да правим донати, бе. Да правим донати с... Еми, да. Нали така правят гангстерите. Да ги чакаме тук. Тук гаменстваме. Предна гума, задна гума. Задна гума, не мога. А, ето задна гума. Айде двете гуми. Аз като го направя точно и си това много. Да. Викам тук, както по всички филми, трябваше да гаменстваме, донати. Аз свърпам предстоят, с това чистата не беше край. Айде, Иво е минал. Тръгваме. Айде! За пръв път виждам сакси пълни с камери. С камъни. Аха, да. Ей, това е тъпо, да. Сакси пълни с камъни. Те бяха... Първо на внимание, защото гледах салата, да кара и... Ще обкюрава ли хората с това? Аха. Дали ще обкюрава хората с това? Ще спорваме обратно. Няма смисъл. Те не виждат според мен 100%. Да, случвало се на критична маса е така потъмно. Бяхме 6 човека, светещи, ама като за последно. Няма такива коледни ухи. Всичките са жилетки, е такива мигалки навсякъде и един тролей ни засече шестимата. Защото имаше естествено спрял в бус на лентата и тролей да го изпревари. Право. Айде! Добре!
Айде! Газ, като гамени по... А да, ще бати епилепсия, че ще пара така. А, да. Посвети ги те. Аз гледам надолу, ама той надолу като бия пак... А, знаеш, какво става като някоя се жилетка пред мен? Айде! На дясно тук. Дясно! На частично маркирания. Виждаш ли жилетката на тая пред нас? Как мига? А, това от мене. Да, да. Кът махна фара и... Да, той знаците мигат. Това ще единствено тогава тук се правя. Е, не можеш ли да скачаш е така на страни? Оп, чакайте. Аз не мога явно. Преди се бях научил, докато си карам по пътя, да си скачам на бордюра с двете гуми едновременно. Мисля, от 10 см от бордюра на 10 седнега. С такова колело по-лесно, още повече не риски от мен. При мен е много риски. Е, риски, да. Е, пешеходния, да. Пешеходния. Те не е така така. Направили са пресечени, но пак са забравили с това. На доста места е така. Ама тая глупост, дето са изпляскали на Бояна направо. В понеделник ще ходя в сутрешния блок на BTV. И Стояна вика в 8 без 15 там. Това е абсолютно незаконно. Трябва да е незаконно, то няма гледа никой. Да. Не, всъщност ще има хора. Не, ние после ще направим и за новините, ама... Ще има хора да ти стават, нали сутра? Да, има. Айде! Знаеш, това, което можеш да правиш първите... Стотина метра след като светне зелено е да дадеш газ, за да тръгне цялата група по-бързо и после вече намаляваш. Но около стотина, 150 метра след кръстовището по-бързичко да тръгваш. Защото ти като тръгнеш бавно, след тебе се тръгат още по-бавно и още по-бавно. И така се изнасяме по-малко хора. Кое? Да, минаха. Аз още одеве видях на Даша бялата капа. Колко вярвам, че се пуснем толкова дълъг сигнал. Е, защото за пешеходци. Точно, защото по принцип за пешеходци ги правят някакви такива, бабите не имат шанс. По филма Бърз или мъртв. Сте си по-бърз, по-пречи. Абе, тук е трамвай на наша страна, така че естественият подбор е... Аз май от тук нататък няма много смисъл да снимам.
Еми да, ще имам много блещи тукащи знаци. Искали накрая за това?